Вие гледате Code Health TV, а това е 180 градуса. Вече имаме тенденция да си каним наши приятели и днес сме поканили моят голям приятел Антон Аладжов, който е графичен дизайнер, ще кажа, че си художник, пътешественик. Знаеш, че аз обичам така дълги подкаст водещ. Нещо да пропускам? Ами, много неща пропускаш, в принцип, но по-време ги казваме, защото и без това се притеснява малко и така. Да. Как си днес? Да не започваме с черпака. Разбрах, че днес си тренирал и си се контузил? Да, между другото, за първи път след цялата тази, аре няма казвам, просто тия локдаун, дето направиха. Отидох на фитнес и леко си кръцнах рамото така. Ма добре, смисъл, няма проблем. Добре, ти спомена локдауна, ти си дизайнер, който много, много основно работи като фрилансър. За теб работата от вкъщи е ежедневие, но за по-голямата част от хората това беше много странно като момент. Как оценяваш ти ситуацията от твоята специфична камбанарийка? Бях много щастлив да видят малко хората какво ми е на мен. Не, шегувам се, естествено, това беше кофти ситуация. По принцип, за мен е вече след толкова години, нали, аз 8 или 9 години бях фрилансър, сега съм фултайм работя, имам стартъп, обаче пак си работя от вкъщи. Тоест, аз съм свикнал това нещо, знам горе-долу как да се справям, знам какви са проблемите, знам как да ги изпреварвам общо взето, когато ги видя при мен, че почва да се случват, което последния месец не се получава, но няма значение. Но тя ситуацията на локдауна беше проблемна по други причини. Цялата тази несигурност, страх, нали, всичко това, което се случваше, новините, болни, умират хора, яко фокуса, нали, върху кофти нещата. Това беше по-проблемната част. Тоест, ако хората в един хубав, такъв щастлив, готин свят си работят вкъщи, ще имат доста по-малко проблеми с това нещо, отколкото в тази ситуация, която бях. Понеже само малко избързахме за хората, които не те познават, зрителите на 2200 подкасти на дизайна на нещата знаят много добре кой си, но кажи за хората, които не те познават, какво точно работиш ти, защото когато някой му каже дизайнер, си представя женствен мъж с шарени дрехи, който идва да те облече. Да, между другото, това е така доста добре описана представа на хората. Имам право да бъда неполиткоректен, защото съм с тези цветове. А аз имам ли право тук? Мога правиш каквото искаш, ти си на гост. Добре, отивам до туалет. Аз се описвам себе си като мултидисциплинарен дизайнер, което значи дизайнер на всякакви неща. Нали. Обаче в случая съм по-фокусиран в UI UX. Това са уебсайтове, апликации, дигитални визии общо взето. Като съм бил фрилансър и съм работил с много всякакви компании на различни тематики, но повечето са били онлайн софтуерни компании или SaaS, софтуера за сервис компании. В момента имам свой стартъп с 4 кофаундери, Evedo, който е също онлайн платформа и работя в Progress Software, като в веб дизайн екипа им. Тоест, сядам и рисуваме и картинки на компютъра, които после ще се направят на нещо, което всъщност ще работи. Пропускаш една много голяма роля в твоята дейност, така, и това е подкаста. Може да споменеш малко за това чудовище, което от едно малко подкастче, което беше само за една определена групичка хора, станало нещо, което гледат не само дизайнери, стана нещо най-гледан и нишов подкаст, който в България според мен. Така да го направим, така. Да. Даже бяхме номер едно в технологии за миналата година по там едни статистики, които не са много ясни за хората, но това, което казваш, всъщност е най-яката обратна връзка, която можем да получим, е, че го слушат и хора, които всъщност не са дизайнери и все по-често и по-често ни се случи това нещо. Подкастът се казва Дизайн на нещата и е подкаст за дизайн и нещата от живота. И така си го промотираме. Това ни е общо взето таглайна и слогана, защото се фокусираме върху креатив хората, върху креатив професиите, обаче не говорим, нали, само за фотошоп, илюстратори, някакви дизайнерски работи, а по-скоро счетоводство, предприемачество, маркетинг, т.е. креативния процес като цяло. Да, креативния процес. Какво би било полезно на подобни хора? И, нали, дори искам аз повече да влезем и малко в фитнес, хелт нещата, защото, както обичаме казвам, на първо място сме хора, после сме дизайнери, после сме режисьори, после сме
Какво беше ти? А добре, като говорим в тази линия, ти казваш, че искаш да вкараш тази healthy fitness линия в вашия подкаст. Колко е важно за креативните хора като цяло или пък хора, които work from home, такива креативни професии, да имат и някакъв спорт, някакъв фитнес, някаква активност в ежедневието си? Ще ви шокирам. Много е важно. Много е важно. Не, наистина, за седящи хора, в каквато и да е, нали, професия, било то дори и таксиджие, супер важно просто да се движи. Защото тялото ти просто заблатява всичко това, което трябва да циркулира и да се движи, просто когато си в седнал позиция 2-3-5 часа, 8 часа има хора, които наистина забравят да стават, особено геймерите, е супер важно, нали, да се движиш по някакъв начин. Сега не, фитнесът не е за всеки, тежестите не са за всеки, залата е супер скучна за някои хора, не знам, знам, че за тебе не, за мен не. Да ти кажа, за мен вече напоследък си стана... Почва ли да става? В смисъл, имах такъв период преди локдауна, в който стана скучно и лостовете станаха номер едно приоритет. Да. Добре, ами да, наистина на слънце, на въздух също си е друго да се тренира. Но да, за тебе знам, примерно, че е скучна в залата. Така че това не са неща, които са за всички и по-скоро човек трябва да се избере сам как да се движи. Много са ползотворни неща с някакви изненадващи моменти в тях, т.е. игра с топка, някакви движения, спорт, които не са повторяеми постоянно, защото да кажем, хора, които работят на компютъра, те са така или иначе в една поза практически почти през цялото време. Когато отидеш в фитнеса, ти почваш да продължаваш да правиш едни и същи неща и влияш в едни коловози просто, не? Което до някъде не е окей. Сега естествено зависи как тренираш. Но за някои хора е много по-полезно просто да се разхождат, да тичат, да хвърлят някакви неща, да, не знам, да се гонят. Не с терасата, не, топки. Даже този момент на игра също е много важен, за, особено за креативните хора, защото това ти подхранва въображението, подхранва ти изобретателността, като започнеш да играеш някакви игри и се опитваш да печелиш, нали, по някакви начин. Точно това исках да те питам. Какво се случва в ума на един творец, защото ти си творец, бидейки и дигитално, ти рисуваш, ти си един художник. Базовото определение за твоята работа е художник. Какво се случва в ума на един творец по време на спорта, по време на активността? Говори малко за това, за това размешване на идеите и джуркането в главата ти, защото съм сигурен, че и ти като мен си изпитвал абсолютно това нещо. Да. Ами, много интересно. Аз съм го забелязал не просто в спорт, зала и така нататък. Просто като излезнеш да се разходиш, някакси като задвижиш, не знам, всички тия неща, които са в тебе и успяваш да връзваш просто някакви идеи. Да. И едно от най-яките неща, които всеки може да направи, който е в, нали, моята ситуация, било то дизайнер, било то човек, който писател, продуценти, режисьори, всички, които, нали, създават нещо от нищо общо взето. Като забият, като влезнат в то не е бърнаут, да, в смисъл, като забият, просто ставаш, разхождаш се, сменяш обстановката и някакси нещата веднага си падат на място и ти идват, нали, яките идеи. Има велика книга на Стивън Кинг, която е записането. Така се казва книгата, е записано. Изцяло техники за това как да работиш и да пишеш, как да твориш генерално. И едно от златните му правила е точно това. Пиша от толкова до толкова часа, задължително след това разходка преди втория тур. Една голяма едночасова разходка и сядам отново. И всичко е свежо, всичко е различно в ума ми. Ако го един по-така, друг пример за един от известните композитори, сега не си спомням кой точно, някаква пиеса много дълго време я писал и така и не става, и не става. И решил в един момент да отида да се разходи и легнал на една поляна, защото било слънчево, и казва, че е сънувал тази пиеса и накрая отишъл и да написане. Може би почивката е това, което и смяната на обстановката е това, което ти кара да работиш и креативно. Ми, освен това движението, аз не знам дали при вас се е случвало, но просто или примерно като имаш някаква идея, да кажем за подкаста сте имали някаква идея и почваш такова да мислиш, да в главата ти почва да бушува, да кипи нещо и просто трябва да станеш, ходиш и го мислиш общо. Докато като седиш в някакво статично положение, не знам, просто в главата ти е така бурчи нещо, а ти си... Вероятно, много може да бъде казано и заместенето на фокуса. Защото когато ти целенасочено работиш върху една идея, ти кажеш, сега ще го измисля, това е проекта. И когато излезеш или когато правиш нещо физическо, цялото ти внимание се мести, фокуса отива на друго място, ти не спираш да работиш. Подсъзнанието цъка по идеята и в един момент ти си кажеш, ей, как ми дойде нещо. То си работи, просто съзнателният фокус се мести. Много е странно.
Да, има, то даже има такива техники, които, нали, да си кажеш на подсъзнанието преди да легнеш да спиш, примерно какво искаш да реши сутринта. Това ми е много New Age на мен. Това е малко New Age, наистина, но работи горе-долу по този начин, защото когато наистина си лазерно фокусиран върху нещо, е много трудно да решиш този проблем. Защото този проблем, нали, на кой беше това? Проблема не може да се реши от същото място, от което е произлезнал. В смисъл, не си спомня кой го беше казал. Но трябва да се види от другия гли, трябва да, нали, да го смесиш с нещо, да дойде друга идея. Тогава се решават тия неща и наистина аз съм го забелязвал със себе си това за пиесата, примерно. Имаш някаква задачка, някаква физика, която трябва да направиш и си супер забил. Последно за Коледа имах пример, един такъв пример, за Коледа една физика, забил. Отидох, поразходих се, направиха ни лостове, между другото. Nice. И след това някакси, и по време на това всъщност идва идеята и се прибираш такъв и почваш да действаш. Ти преди записа ни каза, че по една и друга причина така този месец малко ти е бил слабичък от към дейности, от към трениране. Това отрази ли ти се по някакъв начин на креативния процес или по-скоро един месец е малко време, за да се случи някакъв демидж, който да не ти позволява да твориш толкова добре? Ми то не беше един месец, това е проблема. Беше около 3 месеца цялото нещо, защото аз съм такъв, че вкъщи ми е, като изключим работата, което също и това, нали, почва да ти дотегва, като си само вкъщи, ми е трудно да тренирам. Тоест аз обичам да има място, където да знам, че отивам, следващия един час, само това ще правя, едни слушалки в ушите и до там. А вкъщи ми е много сложно и затова като беше затворил всичко, като беше кофти времето, съответно лостове, нали, по-трудно се ходи, когато е минус 10 навънка. Ми влияе ми психически, което влияе съответно и на процес, и на работа, и на всичко. Тоест, аз като спра да тренирам прекалено много време и се почват едни депресии, едно такова тегаво, едно направо не ти се прави нищо. Аз съм абсолютно същия и аз като тебе изпадам в тия състояние, когато няма спорт и си мислех точно за това, което каза. Имаше период, в който навън беше студено и фитнесите бяха затворени. Аз направих най-великата инвестиция в живота си, която е супер малка. Купих си лост и си го сложих на вратата. И е много странно, защото както не обичаш, нали, да тренираш вкъщи, и в един момент този лост седи и те гледа. Гледа те от вратата. Си казах, хай. В един момент свикваш това, което не можеш да направиш навън, защото е минус еди, колко си е навалял сняг, да го направиш вкъщи. И да ти кажа, работи си. Даже е много интересно как сядам да пиша нещо, ставам, правя една серия, връщам се. Ами две неща, всъщност, какво ти казва? Наистина, хайде ли е или... Или ти се присмива? О, направо ми се подиграва. Направо е такъв, нали? Да, нали, не мога да го просто да го гледам и да не тренирам. Много е странно. Ми има различни хора, реално по различен начин ще им действа това нещо, да си имаш наистина един лост. Тоест, както ти казваш, на едни ще е хайде, такъв ще ги приканва, ще ги примама, на други ще е лузър, аре, какво правим? Тоест, това може да се обърне в позитивно. Да, лузър, не, наистина. Какво правим и отиваш и... Абсолютно, в смисъл, аз нямам никакъв проблем с това, каква ти е мотивацията, стига да го правиш. Аз ще ви дам друг ключ към цялата ситуация, в която е гадно времето навънка. Да. Приемаш си го като предизвикателство. Колкото е по-гадно времето, толкова по-яка тренировка можеш да направиш. Аз сега започвайки... започвам сега с планинско бягане много сериозно. И когато е най-гадно и ледено времето и такова, тогава направиш най-хубава тренировка. Така че и това е някакъв тип предизвикателство, което може да си поставиш. Даже много сериозно. Да, така че има неоправдание лошото време. Ще си поговорим ли за Wim Hof? Не. Добре. А всъщност за лоста исках да кажа, че това, което ти казваш, нали, номер е да бачкам, го качиш, пиша. Номер е да го качиш. Ако го оставиш в гардероба или отстрани... Нон-стоп ми се и на вратата на мен. Те... А не, на мен проблема с този лост за вратата ми е, че ми е нисък. В смисъл, аз не обичам да ми ви... Буквално трябва да се изгъна, нали, коленете и краката са ми на земята. По-скоро това, което исках да кажа, че аз тествах едно нещо, което е просто докато си работя, както ти казваш, отивам правя една серия 10. Бачкам си след половин час принутим. Правя още една серия. Това е един руски метод, между другото, на този, който... Да, който... Да, да. Ми, то с всичко, този с подовките, да, не може да му кажем името, един руснак. С сър беше нещо, ще го проверят в Google хората, които се заинтересуват. Имаше си на английски термина беше grease the groove. Да. Ами, това разкажи за това малко повече, защото това е много интересно за сега, за тази обстановка, в която сме. Ами, интересно е, защото сменяш начина на тренина. Дори за хора, които ходят по час-два в фитнеса. Дай да го обясним за някой, който не знае за какво говорим. Окей.
Това е просто през деня да си правиш сетовете и бройките, които би направил за един час в фитнес. Просто да ги разделиш през деня колкото си искаш, когато си искаш. Да, или малко повече. Или повече, да. Нали, но да. Това е идеята. Нямаш потене, нямаш нищо, нямаш загравки и отиваш правиш. Интересно е, действа, т.е. поддържаш наистина и даже успяваш да качиш по този начин. И който... бройки се дигат за набирания, за лицеви да, опори, да, много дига бройките този метод. Ами то всъщност, нали, това е теорията, че правиш движението на свежо и като си починал, колкото си можеш повече пъти през деня, а не до край, до фейлър. Точно това е. Идеята е, че ти го правиш, за да свикне нервната ти система на движението. Точно. Работи за нови упражнения най-добре. За един месец, ако правиш през ден, защото то не е за всеки ден, ако правиш през ден по 8 серии в целия ден набирания и лицеви опори, в един момент нервната система го като втора природа и става вече набирането и лицевата опора. Проблема на този метод е, че ти не можеш да качиш маса. Да, защото да. Не стигаш до фейлър, не стигаш до отказ. Ми, между другото, да, така ако ги правиш, наистина няма да стигнеш, нали, ако имаш много почивки, но ако се напънеш, т.е. имаш как, ако си увеличиш сета, примерно много, т.е. правиш 15-20 вече по някое време на веднъж, т.е. на един сет, започваш да качваш, защото ние си правихме един чалендж с лицеви опори, това не знам дали сте го правили. Не сме. Се опитваш и надъхваш да го правим този чалендж в един момент. Между другото, трябваше да пробвате, но даже май ми казахте, че ще пробвате. То това не беше ли в подкаста? Не казахте, че ще го направим. Възможно е. Трябва да внимаваме какво казваме за бъдеще. Да. Но аз виждам друг проблем между другото в този метод и това е, че нали, всъщност основното в тренировките не е физическите усилия, а да се мотивираш да започнеш да тренираш. В смисъл и да отидеш до залата. При много хора е така. А това да вземеш примерно 5-10 съзнателни решения през деня си да правиш лицеви опори е много по-трудно, отколкото да направиш лицевите опори. Да, но от друга страна е по-лесно, защото не се изморяваш толкова в едната. Много по-лесно е да ти кажа днес 10 пъти направи по 10 лицеви опори, отколкото да ти кажа в рамките на един час направи 100. Много по-страшно звучи на куп, отколкото да ги разбиеш на хапчици. Хора дори днес направи 10 лицеви опори по една, в смисъл. Да, това е за някои хора също работи. А това, което ние правихме е един в YouTube чалендж, който е нали, 100 лицеви опори на ден, да. Което един приятел Румен, като ми го писа това нещо и кара го правим, аре го правим, аз викам, брат, това изглежда супер скучно. Един месец по 100 лица и мен 100 лица някакси ми звучат супер смешно. Но е всеки ден. Но е всеки ден. Едно. Това е много важно. Второ, реших, че ми е супер скучно и викам, брат, дай го правим така, ще увеличаваме с по 10 всеки ден. И накрая не си спомням колко бях станал. Даже към 1000 ли колко трябваше да направим на 300 ден. Тоест даже не по 10 ми по повече увеличахме. Нещо такова се бяхме разбрали. Обясни за хората само накратко как се правят 1000 лицеви опори за деня, защото някои хора си представят, че идеята е наведнъж да легнеш, защото това е пак разбиване на... Разбиване когато искаш, когато можеш по 1, по 2, по 10, по 5, по 50, колкото искаш, колкото можеш. Към края вече наистина те стават супер много и просто искаш да избичиш колкото се може повече наведнъж, защото иначе цял ден това трябва да правиш. И реално до 28-я ден ги правихме и последните два дена просто до там. И не го съветвам на никой това нещо, предсаква рамена, стави, защото правиш едно и също нещо, натоварваш по един и същи начин, не е окей. Но се прави маса човек, в смисъл... Тук горе яко налят насякъде и то не само където очакваш на гърди и трицепс, а реално ръце, тук предмишници. Всичко много се налива, но не е най-оптималният начин. Колко е важно да тебе си поставяш предизвикателства такива, които да правиш, които са трудни в началото изглеждат. Ние с тебе даже сме правили, нали, тримата тук сме правили Собър Октобър, правил си много други предизвикателства без социални мрежи, тренировъчни предизвикателства. Колко е важно за тебе лично това нещо да държи по някакъв начин в кондиция, дали ще е ментална или ще е физическа? Ми, прави ми живота малко по-интересен цялото това нещо и аз обичам да имам такива стегнати време, както се вика, срокове, в които просто да си тествам някакви работи, като било то, и то много от тях, нали, са провал като цяло. Тоест това, примерно, не стигнах до 30-те дена, нали, сега. Два дена, по-малко, но просто вече наистина не ми бяха окей ставите и реших да не го правя. Правил съм си 30 дена, ще пиша стати на тема дизайн всеки ден, до седмия ден писах. Хората се кефиха и аз спрях.
Тоест, обичам да имам някакви кръгли числа и кръгъл срок, в който да си тествам нещо, да видя как ще е за мен. Яснота някаква. Яснота. Да. И между другото, понеже от време на време ме питат за подкасти някакви хора, които искат да стартират. Това, което аз давам като съвет е, отдели си, преди изобщо да започнеш каквото и да, да правиш, отдели си някакви 2 седмици, 3 седмици, в които да си тестваш някакви неща, без да имаш нагласата или тежестта на това нещо, изобщо, че ще стане или че трябва да го правиш. 3 седмици експерименти, тестваш си, пробваш си, записваш нещо, кеф или те. Обаче като си го кажеш 3 седмици или там 2 седмици съзнателно, че просто ще ги тестваш тия работа, тогава ще ти даде яснота дали те кефи или не. Да. Ако тръгнеш с нагласата край права го, това не е много окей, защото нали, можеш да изгориш много бързо. Ако тръгнеш с нагласата, няма да стане, то изглежда е така вау, нали, хиляда неща трябва да науча да направя сега. Подкаста е малко по-лесно, но някакви други неща, които не знаеш къде ги подхванеш даже. Тогава пък са много демотивиращи просто тия обеми и затова някакъв кратък срок, в който нещо да си пробваш да си тестваш е много добре. На мен тия предизвикателства ми действат по подобен начин, да видя аз кое как ще ми харесва. Било то за ядене, било то за тренировки, било то за там, да писане на статии. Колко е важно да живеем с идеята, че провала не бива да ни плаши? Някакси много хора мислят, че провала е, е такова мисия невъзможна, ако се проваля всичко отива на кино, всичко е било на празно, нали? Най-често чуваш това, всичко беше на празно, провалих се. Как ти се бориш с тази концепция? Ми като слушам и гледам стотиците успели хора, които излизат и казват, че точно това всъщност е, нали, пътя към успеха, просто fail often, fail quickly, това е което повечето предприемачи особено ни казват. И сега, между другото, записахме наскоро един епизод, който ще излезе с някакви седмици. С един мой приятел, който се занимава с UX, което е User Experience в дигитални продукти. И всъщност той точно това също сподели, нали, неговия път какъв е бил, че всичко, нали, всичките провали, които просто е успял бързо да ги премине, са го научили кое всъщност трябва да... по коя пътечка просто трябва да минеш, защото ти някак да знаеш, винаги ще има провал. Мисля, проблемът на това, че хората се дърпат от провала е, че си седат на едно и също място. И не го казвам от страничен наблюдател, казвам го такъв наблюдавам себе си. Отличен опит. Да, отличен опит го казвам, защото при мен това също е много голям проблем. Да просто да не започна нещо, защото нали, fear of failure и някакви такива неща. Ние в момента сме супер пример за това, защото от скоро правим това формат в телевизия. Както знаеш, това е хем е сходно, хем е доста различно, усещането е друго. Пак е нещо ново. За нас е ново дано, може да останем в комфортната си зона и да кажем, окей, подкастът е супер, нещата вървят добре и така нататък. Говориме си по 2-3 часа с хората. Не, дай да опитаме 30 минути да, дали ще извлечеме ценност и дали можем пак тези разговори да, да си струват. Ние сме си говорили точно с Антон за проектите, защото той ме нарича човек на проекти или както ме нарича. Аз приемам пък моята гледна точка е, че по-добре да съжалявам за нещо, което съм направил, отколкото че не съм го направил. По-добре, ако нещо ми дойде на идея, по-добре да го направя. То е там, то не е казано, че е провал. То е така on hold, нали? В папка on hold, то е създадено, може да продължи, но не е провал в никакъв случай. Това хората много трудно го асимилират. Но ти понеже каза, че следиш много хора, които са успешни в една сфера, знам, че четеш много такива self-improvement книги. Смяташ, че тази конкуренция, която е в момента супер засилена, дори в, нали, най-вече в тези креативни среди, че ни кара постоянно да се опитваме да сме най-добрите, по-добрите, постоянно да се импрувваме, постоянно четеме нови книги, да слушаме нови подкасти, не ли натоварва това супер много? Че има някакъв супер голямо натоварване такова върху нас, че трябва да сме успешни, трябва да имаме бизнес и за по няколко милиона долара. Изглеждаш ми натоварен. Натоварва, да. Не е окей това нещо. Даже според мен, нали, казваш, чета много книги за self-improvement. Спрях от доста време, вече не им отделям такова внимание. Може пък просто съм надживял тази част от живота ми, но всички казват едно и също, човек. Първо, тоест, ако прочетеш една адекватна книга, която е, не знам, Think and Grow Rich на Наполеон Хил, примерно, и нещо от тези... Ти казах, удари класиката. Да. Или на Карнеги, или някои от тия, които наистина са класики, всичко си го има там, не е нужно да четете стотиците книги, които излизат всяка година в момента на тази тематика. И това, което ти казваш, нали, може би идва и от социалните мрежи като влияние. Просто то не е само за самата книга, защото self-improvement, self-help книгите,
до някъде не ти го натяква това нещо, поне хубави. Тоест, те няма да те накарат да, да създаваш нещо, което не искаш. Докато социалните мрежи могат да те накарат да го направиш това нещо, защото почваш, нали, влизаш в рат рейса и няма, няма излизане човек. В смисъл, винаги ще има човек с по-яка жена, кола и там на всеки, който... нали, okay. Какво да го кеви, да, мъже, жени, няма така, политически коректни сме, всичко се приема. Така че това е голям проблем в момента и пак казвам, не като страничен наблюдател, забелязвам го в себе си, хубаво е наистина да разбереш, че го има, точно тези предизвикателства без социални мрежи, които съм си правил, всъщност помагат за това нещо. Един месец без Инстаграм и Фейсбук, няма да умрете хора, горе-долу съм жив, да, горе-долу пред вас. Помага да разбереш всъщност, нали, колко, първо, колко време ти отнема това нещо. Второ, ти какъв mindless vegetable ставаш, докато скролваш и търсиш нещо, което да ти грабне вниманието. Допамин хука постоянно, постоянно нещо да те задоволява, защото ти постоянно имаш на всяка една секунда да ти задоволява твоето желание да получиш нещо. И трето, сърби. И третото нещо е наистина, че ти за представаш да гледаш другите хора как живеят. В смисъл, опитваш се, в смисъл, ти не се опитваш. Ти, като не знаеш другите как живеят, ти трябва сам да си намериш начин да живееш, нали, и да правиш нещо. Като гледаш всички други, ти си манки, си манки до. Това си ни е човешка природа, нали. Той, примерно, играе тенис и е край, това е много яко изглежда, да, хора да играят тенис. Той еди какво си. И само те дърпа на всяка човек. Или, или по-лошия вариант, който е той е на почивка, защо аз не съм на почивка. Да, да, да. Той има това гадже, защо аз нямам това гадже. Той, той прави този проект, къде е моят проект? И това, защото винаги някой нещо прави. И успява винаги, винаги някой. Обаче този път го виждаме, защото е пред нас вече. Виждаме всички едновременно. Всички едновременно, да, обаче не виждаме провалите. Точно така. Аз и друго нещо по тази тема преди време ме удари много в една статия, го четох как. Всъщност ние не се замисляме, че един успешен човек в, да кажем, Инстаграм или някой от социалните, скалата човек, примерно, който е май най-успешен в Инстаграм, някакви милиарди. Да, доста успешен, да. То човек, ти, сега някой нов, примерно, го вижда, вау, то има там, примерно, 300 милиона или колкото има фолуари. Някакъв е бати нацепения човек с якото лапе там, да, най-добрия баща. Мангизи, па прави слушалки с Beats by Dre, па ги селва за един ден човек. Да. Това е някакъв бог. Всъщност това е човек, който е започнал с едно нещо, изградил го е. Продължи с друго нещо, изградил го е. Продължи с трето нещо, провалял се супер много по пътя. Да. Създава семейство, след това детето, нали, и така нататък. И ние виждаме един скриншот от това нещо и си викаме, искам и аз така. Еми, тоя човек е започнал приема първо с тренировки, т.е. оправил си тялото, защото якото на всички тия бизнеси, тренировки и неща, е, че ти като стигнеш едно ниво, ти можеш да влезнеш в maintenance mode, просто да го поддържаш това нещо. Факт. Както е с тренировките, с това, нали, най-близко такова досег, просто като спреш да тренираш усилено, обаче поддържаш с три пъти в седмицата фитнес по един час, това си ти седи. Между другото, три епизода, три пъти в седмицата фитнес. Класиката. Класика. Да, да, между другото, това наистина е. Тройката е числото на живота. Да, да. А и възрастта на гостите ни е сходна и в един момент, като си около 30-те, вече виждаш три пъти седмицата, перфектното число за мен. Не да повече, ни по-малко. Да. Да, добре, големия въпрос за финал, който задаваме на всеки един наш гост е: Антоне, ти как поддържаш своето физическо, и духовно и ментално здраве? Най-вече ментално искам да знам. Накратко. Ех, що ме питахте преди 2-3 месеца? аз го казах, в смисъл, с тренировки това е нещо много важно за мен, което като не му отделям внимание дълго време, просто усещам как ми при тебе ефекта негатив на доминото, като едното не тръгне и другите се... Точно. Да. Менталното състояние е много разходки, човек. Това ми е... всъщност аз така си оправям, нали, горе-долу не стигнахме, но стигнахме до това нещо. Как се чувствам по-добре, когато работя от вкъщи, когато живея сам, нали? Защото това е също проблем някакъв. Много разходки, просто излизаш наистина, като видиш, че почва да ти спича тук пипето, просто излизаш за половин един час, развърташ се дори с квартала или някъде наблизо. Аз съм така щастлив, че живея до горе-долу гора,
така да го кажем. Това си голям късмет, да. И нали, влизаш, разхождаш се в тази горичка и просто се прибираш и си освежен и всичко е 6. Дамек, това за мен е много важно. Другото нещо, което се видя, че е голям проблем, е антисоциалността и това да не контактуваш, да не говориш с хора, много зле влияе на всички, се оказа. Нали, това е което ти показа поне тази пандемия, този локдаун, че е много тегаво да не си лафиш с хора поне веднъж на 2-3 дена. Което, според мен си изпадал в такива моменти, в които в сега седмици не си говоря с никой. Аз имах, примерно, 2-3 дена имам такива моменти, където не си чувам гласа, защото дори по телефона не говоря и аз забравям да говоря направо. Ами не, може да обединим, значи бъдете активни и общувайте с другите и с себе си. Абсолютно. Тоест бъдете хуманоид. Бъдете хора, това е супер. Благодарим ти много за гостуването. Абсолютно удоволствие беше да се видим пак. А вие останете с ефира и с яката програма на Cope Health TV. Защо? За да бъдете здрави. Чао от нас!